DJ, Ajmo Bugarija. Ajde smelo всички горни! Сега! Хей! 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 Колега, може ли да намалиш да кажа нещо? Който не стане да играе секс, да не види 5 години! Ставайте горе, горе, смело! Пате, Борина и за тебе се отнася. Колеги и колежки, слушайте нови грешки. Сашо тая нощ ни кани на парти за избрани. Колеги и колежки, айде, Румка, ти си! Слушайте нови грешки. Шефа тая нощ ни кани на парти за избрани. И още тая нощ сме много кепи, тая нощ ще се разцепим и за всичко е виновен. Кой? Опа! Ти ли си най-големият танцор тук тая вечер? Ама мислиш, че да или си? Сигурен си, че мога да играеш с мене? Сигурен си? И си убеден? А ако те надиграя, какво даваш? Сигурен си? Обещал си? Така. Пред 200 човека 300 си обещал. Айде, сега! Пия за тебе, супер си, шефе, страшен си. Шеф за милиони, мъж за купони, златен си. В офиса утре ще сме си най-добричките. Виж ни сега в режим неприлични всичките. И вие, кайте всички. Има ли още седнали, не виждам? Скъпи приятели, искам силно да извикате за моя любим оркестър Лео Бенд! На джамби шампиона. Айде сега да видя колко можеш. Изядохте, само чало ми правиш. Съблечи се малко, съблечи се, че е топличко. Топличко е. Виж аз колко съм облечена. Колеги и колежки, служете нови дрежки. Сашо тая нощ ни кани. По-тесно не можа ли да го ушиеш, бе, брат? Колеги и колежки. Ти ли си шивача на оркестъра, извинявайте. Много отдавна искам да се запозная с теб. Да си жив и здрав. Тая нощ сме много кепи, тая нощ ще се разцепим и за всичко е. Вие готови ли сте да се включите в действие? Готови ли сте? Я надуйте музиката, намалете. Обичам ви, Лео Бенд! Той. И така, можеш да намалиш. И така, чакайте малко сега. Имай преди, че събува ли се боса, ще изям момченце. Как се казваш? Мартин? Тук всички сте Мартин. Колеги, вие знаете какво да ми свирите. Събувам се. Не дайте да се плашите, 1,50 съм.